което не бачкаха родата ми, по клиповете само виждаха. За студио говорей как, от тогава минах и земята. Борих се, като да не сам, от назад тръгнал съм, но къде стигнал съм, само Господа. Обаче на селото па, това на всички вече твърдо се желая. Докато и само на всички лепя, и няма смисъл да се връщам там, където съм бил, там където заважда съм ги дружил, там където слънце съм броял и ден света. Винаги са слънце броял. Има ли смисъл? Се задавам въпроса си, има ли смисъл от това да си кажа? Да ти свива Има ли? Питам се, има ли смисъл? Сега питам се. Без никаква мисъл. Напред вървя, после стъпвам, отзад сега да паля, там се тръгвам, после стъпвам и да време за жъртва така и за жада ми. Обаче бързо първото за жада ми ще предадаме слава. Това е с музиката да си вадиш хляба. Знам защо живея. Да, точно това. Хип хопът в главата ми града. Аз пишам, значи че пея, значи че мисля, значи че смея, значи че не вярвам на добрата смея. Само си задавам въпроса. Аз пишам, значи че пея, значи че вярвам, значи че смея, значи че не вярвам на добрата смея. Въпросът защо живея? Да се върнем на темата. За въпроса беше дали имам нужда да се боря, защото вече се обмари и болеше. Щеше ли да стане по-добре? Питам се, докато зъл поглед ме кълнеше. Беше ли свеща пейзажа пруша? Щом падам на колене. Аре бе, тези истории са ми ясни. Нали аз по това минах по прекрасно. По тетраци не се правя реми, само се прославя. Интересно се запаля. Пата, тя всеки въргаля. Не ви разправям само за да се славя, така че продължавам да фристайл. Нищо, че съм събрал, този текст преди много години съм го създал. Ето всичките отново са станали и си не тръсне, това е най-добре. Деньо, Миша, Деньо смята, че живее, защото Деньо ден на сцената и пее, и ви радва. И за това всяка ръка на горе въздуха се прохлада. Аз ти Да ви видя, да изпусне за сега. Деньо микрофона жива в ясната ръка. вярвам в добрата пея, само си задавам въпроса. Много кръщя. Аз пишам, значи че мисля, значи че не вярвам в добрата пея, само си задавам въпроса. Аз пишам, значи че мисля, значи че не вярвам, само си задавам въпроса. За всички събрали се тук тази вечер, заради това живея. Колко от вас живеят за рап музиката? Колко от вас обичат рап музика? Колко от вас живеят за рап музиката? Той не пи, той така да направи се и така. За това говоря. Искаме всеки път, когато сме на сцена, да клатим главите ви и да вдигаме ръцете ви. Музиката да ви блъска в нозете и да ви отваря сърцата, защото рими имам още аз в главата и за тях ще се опитам да покажа, че добро сме добри. Добре, тогава ще се включа и остата на всеки хейтър България ще заключа. Ебати ключа, ще заключа. Ключа, ебати ключа, ще бати ключа, защото this is sensible, this викат ме на бит, обратно в така наречения шоу-биз. This sensible, this викат ме на бит, обратно в така наречения шоу-биз. This sensible, this викат ме на бит, обратно в така наречения шоу-биз. This sensible, this викат ме на бит. Дай ми так, покажи